хубави празници на всеки един от вас. А сега по първата тема в днешната сесия, която е на Даниел Димов, който пита в какво точно се изразяваше огромната преднина на Мерцедес прямо останалите отбори. Повече мощност, по-добра аеродинамика, по-добро взаимодействие между шаси и двигател, по-агресивни режими на двигателя, работа с гумите или комплексно всеки един от тези компоненти по-малко. Обикновено успехите във Формула 1 се постигат тогава, когато има хармония между отделните компоненти в един автомобил и тогава, когато те наистина превъзхождат същите в останалите болиди в формулата. В момента картината е такава, че Мерцедес определено имат превъзходство, имаха до края на миналия сезон превъзходство в почти всеки един от компонентите, важните компоненти, които изграждат успеха в Формула 1. Според мен обаче най-голяма е дистанцията между тях и останалите в работата на задвижващата система. И то на последната задвижваща система, която в двата Мерцедес се използваха от Гран При на Италия в последната част на шампионата. Там напредъкът е много-много голям. И онова, което се готви за 2016 година, би трябвало да бъде още една стъпка напред в тази посока. Като аеродинамика, повечето специалисти, повечето експерти, повечето данни от пистите свидетелстват за това, че вероятно автомобила на Red Bull, например, през последния сезон, както и този на Ferrari, но в много по-малка степен, автомобила на Red Bull специално дори в конкретни настройки на конкретен тип писти беше по-добър от Мерцедеса. Макар че, пак казвам, не е достатъчно ясна информацията и достатъчно достоверна, за да може категорично да се каже, че примерно Red Bull е бил по-добър като конструкция, като аеродинамика в сравнение с Мерцедеса. При това не трябва да забравяме, че Red Bull стана бърз автомобил и достатъчно постоянен в своето представяне след Гран При на Испания, т.е. след като беше зад гърба на екипите, вече е изминала една голяма част от сезона с по-късия нос, за който пък бяха правени 32 различни разработки. Тъй, че трудно е да се отговори, но в огромна степен превъзходството на Мерцедес в момента последните години идва от работата на задвижващата система. Останалите компоненти може би са на едно и също ниво вече спрямо работата, например, на Ферари в механичен план, използването на гумите при Ферари в конкретни условия, на горещи писти, на по-меките типове гуми също вероятно бе на нивото на Мерцедес и в някои отношения пред Мерцедес. Тъй, че работата на задвижващата система през 2016 година, промените, които ще бъдат направени в двете задвижващи системи, ще определи отново новото съотношение на силите. И ако Ферари успе да направят пак онази крачка, която направиха миналата година, ако Рено с подкрепата на ТАК при работата на Red Bull също направят една по-сериозна крачка напред, за Мерцедес ще бъде по-трудно да побеждават по начина, по който това се случваше през 2015 година. Така че нека да видим първите тестове още на тях. Веднага си личи кой как започва да работи. Аз няма да забравя миналата година. На първия тест бях на първия завой. Още с излизането си от бокса Росберг просто беше невероятно бърз. Такава серия от обиколки направи. Толкова постоянно влизаше на Херес горе на качването, че бях убеден, че тези автомобили, които виждам пред себе си още в незавършен вид, се различават страшно много като качество Мерцедес и всички останали. Да видим как ще започне 2016 година. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви интересуват.